Всичко тази вечер се документира професионално от нашите професионални оператори, които пристигнаха специално от Ямбол. Дами и господа, Аслан и Барвало ТВ. Баща и син. Радио Боре Мюзик. Бъдете благословени!
Каити любов си бари То си ваде ман Исусе Те бори на манате Подроме право девате пира Дайте на отко ни нама Подроме право девате пира Дайте на отко ни нама Като беша молитвате Коченде ме Oh, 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 la jana
deja. Oh, oh, la jana. O, de o vas de ubinia, Emanușe, da i dinia spere, e checea ves, coi viara vino este. Вечно животос те жине. О, де о вас любия, Еманушен, та единя спере, е кеча вес, кои вяра винва весте, те намере. Вечно животос те живине. Дева, ай, дева, ай, дева, дехас тута ме. Кратка е тази светска наслада, защото тя не води в погибелна яма. Времето е кратко, царството е близо, изборът е ваш, милости в сама. Кратка е тази светска наслада, защото тя не води в погибелна яма. Последно време живеем ние, времето дойде, краят наближи. Ще ви отвърдя, дайте светлина, вие на света. Вие сте солта, ще ви отвърдя, дайте светлина, вие на света. Времето е кратко, царството е близо, изборът е ваш, милости в сама. Кратка е тази светска наслада, защото тя не води в погибелна яма. Времето е кратко, царството е близо, изборът е ваш, строг съдя сам аз. Кратка е тази светска наслада, защото тя не води в погибелна яма. Дойде ден, страшен ден, едни ще плачат, а други ще се радват. Приеми Христа, да бъдеш ти спасен, да няма смъртта вас на теб. Приеми Христа, да бъдеш ти спасен, да няма смъртта вас на те. Времето е кратко, царството е близо,
izvora te maš, milosti sama. Kratka je ta svetska naslada, zašto to tja ne vodim, po pogibona jama. Ja sa tode pomeli, nemam gek peravna. Sa ste veste men, odio te blagoslovi zelen, bu siličke si bu blagoslovenite lenge keru rende. Kak ja prahu smukačka? Kak ja v kafe mašina, mi džeštaj germanka ljas mangej zeka. Ek perome so Valentine sa ste veste odole da men,
Sotu mangam lendar ka dali ne amengi na phaya marozi. Ka kafu tjurniki lias mangi mezova ki chai zeka, oida momenta va Germania peromesa, sa sti vesti oida mel peromesa pe drugaresa, seki dia te astara sa men i din na drugi te asa ek. И пера, как я соба. И соба, и кухня. Да и масса. Не со свилья шманги. Ой, да, мы со стресса, со стеве, стемен. Ду пуслену эк манса, ремонтенгио, керенгио, коленге, паламанде. Благодарю, девлески, че си маки дисану састро, сасуй, конту винаги всякога паламенде. Sotu da te manga slendara maro peras dui na avila. Sa ste veste me na menge zorale. O fladilniki, rumei, o fladilniki, mi gestai rumali asmangi. Sa ste veste me loi de ek peromesa 1000 leva din e fladilnikovski. Sotu fladilniki mangom, kada li ne mangi. Sa ste veste me mi gestai ek pe drugaresa, pe hurdensa, винаги од евлеско благословение тело праленди. И златка и пен, чела мангек су унисес, дек купат чела манги за плодове. Са сти вести мел ми пенори. Еке срквате служила са. А то ви бъдно. Айде златни. Поздравите, аз што сум дек пенори. Амин. Studeno je v te, studeno je v te, pisjakaš, nemaš radosti. Radost ta ne pobignala od te. Studeno je v te, studeno je v te, pisjakaš, ništo ne viždaš dnes. Sjakaš ti gradiš na pjesa, tvoja svijet. Това, което ми подари, отдел Буд благослови Сардасман. 2020-та мангом е старо хера. До 2021-та ме дал дъм ме керенге. Кака почти му имах сото дикенка на кети камера. Благодаря от Евлески, че сото да те мангале стар. Ме мангом от Евлеста трънста из отдел Диасман двеатажни хера. Сарте не благодари за кадали девлески, че винаги сото да те манга с леске барела вести, ода дела амин. Леско благословение винаги мери керести. Леско вас
винаги опрамери хурденди, благодарю Девлески, че отново имам силна подкрепата пашманди. Благодарю Девлески, че дяс маки дял саса, са стрес, конто винаги всякога те им пашаламенди, да на подкрепват, те деламе това, което искаме от тях. Благодарю Девлески, че ме зловенгеда. Сото мангом лендар, мо перас дуй на авиас, динеман када сото мангом лендар. Благодарю Девлески, нека те благослови зелен и винаги всякога, леско, у вас тело праленге се ме изхвости. Тя керла моро ме Благодаря на Бога за неговата безкрайна любов към нас. Това, което го имаме, не е наше. Това е дар от Бога, което Той ни дарява. Защото казва, каквото да поискате в моето име, аз ще ви дам. Благодаря за всичко. За неговото чудно изцеление в живота ни. Преди 2017 година начало в нашия живот ни преминахме едно премеждие. Аз се разболях и моите трите дещери се разболяха. Най-много за това съм благодарен за Бога, че сме в неговите мощна ръка. И каквото да поискам в неговото славно име, Бог е верен и справедлив Бог да показва своята си любов към нас. Благодаря за всичко. И всеки, който иска от Бога с вяра, ще получи. Бъдете благословени в името на Исус. Амин. Ушупари ми канито това съм верен. Да си живи здрави, казавам, че обсалът. Ми комшика, са сте вести ме. Аж яс, обажи сарда саме. Ек сервизи ли аз майки? Бог да я благослови. Каквото да поиска в афинчето на Исус. Гъни, не мрала порвесен са на салък, салам на гдели. Амин. Светор казано. Чупкак на вирбашка, чупкак на айде. Салък на салам на клам, гуле гуле, яшай не гуле. Амин. Ми пени рума, ляс манге дуясто са. Е, копа с барсалка. Оделорот е благослови за Елада, сото те мангел от Елеса родил да го избавим. Дечим бияме, дечим. Макен, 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 айде! Ноше, ноше! И Роса! Ми комшика, сърбика, дома се мечкера опре. Састи вести ми е ляс манге покривало за спалня. Подахте диян, да живете и добре. Амин. Да бъдете благословени. Амин. Ми пенори и доча, лате да ви кандам вчера, састи вести ми е. Ек ме е палесо Иванеса. Ек ме е басо, ако аз е шаса. Всеки дял зоралетен, те керен бут мусори. Ек, Юрган ясман. Вчера си? Бут. Одел бут ясман. Юрс. Моите джопи. Ео, дай ки дя, айде. Благодарен съм. Първо на Бога. И благодарен съм на моя племенник и на неговата жена, че ме покариха да се моля за техния дом. Но първо искам да кажа едно свидетелство, тяхното свидетелство. Понеже Бог ги възлюби много. И чрез това Бог ги утвърди и даде им правото те да се утвърдят към своя Бог. Бог обеща, че никога и никой път няма да ги остави. Но тяхното свидетелство е много голямо. И тези деца бяха много болни. Бащата също. Но Бог потвърди словото си, като казва, призовете ма ден на напас, аз ще ви избавя, а ви ще ме прославите. Амин.
Ето гледам и чудесата на Бога. Че това младо семейство, той се утвърди на Божията воля. И Бог не ги остави никога и никой с път. И Бог ги благослови с нов дом. Амин. И аз съм благодарен, че мога да изявя това нещо, защото Бог винаги и всякога те обеща, че той никога и никой с път няма да не остави, защото вярата ни е ключът на нашето спасение. Пресвяти Боже, аз съм благодарен, че ти ми, че ми даваха това право да се моля за този нов дом. И аз запрещавам всяка нечиста сила да очистиш, да осветиш, чрез кръвта ти да измиеш всяка една стая. Защото, Господи, те на тебе уповават. Те на тебе вярват. Защото те видяха твоето благословение. Зато аз те моля, Господи, остатко, повече и повече да ги утвърдиш на твоята вяра. Моля те и за него, за неговото семейство, за баща му, за майка му, винаги и всякога да ги държиш на твоята вяра. Да умножиш силата им, вярата им и да благословиш винаги и всякога този дом, от какво се нуждае. Моля те, Отче, в името на Исус. Амин. Начни с нея. Значи духа се съсне. Нека сними се после дали да шоу. Шомба делала овачи комшика и клачото напред. На ревер без торбона. Огера джеконума. Ваки комшика и дона дела. Верова, без порция. Порция векала. Иле. Ето авиан лаке да дески? Да, те чура нис. А, ваку вайку. Мия, ти си ганка. Сас ти вестител ме палесал сеем коса, делама некто кривало за спално. Да, дете Богу слово за пене. Амин. Да, се дваша, ти да не. Мимо, анвей, гид долдурма. Класта. Да, да. Да. Ми племенничка е веса. Делама некто су унисес. Е, купички е за десерт. Дек да чашки сделама. Андре вън. Са сти вести ме лой да те худен са, пе дугари са. Дугари са. А са на чаки. Е, а че? Мил, ти си Сабина. Ек до напред и делама. Са сти вести ме. И мелек дела 20 лева. Ой да са сте вести ми. Дече ти ангелали сте. Дече нинчо. Денка, дам мальчика. Я сум па, ешек. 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 Николешка е дуда! Ек бака си лаза пора, Николешка си. Даваме нек солнисес, ек купичка. Ек да сервизи чашки за майкан те никак. Ек да сервизи. Мила,
Делаха 20 лева, сега сте вестим. Гоши, гоши. Тут е чай сам, че прави си. Мама, мата. Бурай, как една като помоги за вас от чай? Где делаете? Тут е хорин. Ода те не буджени. Ми зине, аз ман гек до напреди. Ек да юрга или аз ман деса си вести ми елми хен. Айде, чуй за че е. Айде, кате, чи. Джамо трова, ти. Джамо, не са че. Дихен, ма. Когато се гримираш. Амин. А когато тръгваш на работа, да видиш часа да не закъснеш. Айде. Айде, школа. Какъв е подарък е манги ме шеф Катар у нас, Катар до писи костар, фирма писи, са си вести мел, еклеса, аки дяло дел, винаги те благослови зеленда, буд винаги, винаги, пашал манде, винаги карато да тела мен кола, винаги го да пала мен да истине, са сто вето ме описи, ме пясо у нас каса. Ми биби и мима е кофа, дек за кекс чаро са сто вести мел. Sabra, de la Exo, nu se spune cum și că e ca ceașca să se vezi. И да, че ме в магазина пак и чай, и аз мен гек са хаси, са си вести ме утуша. И зека дела 20. И зека лаки чай дела 20. Ми племеничка, дела ма не кюрга, и са си вести ме, така ле лачи чай са. Хайде, дека. Хайде, дека. Канате дай ми солаш. И виги, гисим, дела екс сервизи. Дали джапчерно. Че барома, дайте ми. Да го използваш. Николешка Иркиша, екса хаси делам. Са сте ли сте. Rado, acho. Assim. Tava em meu diz, agora não vai ser. Só se veste meu. É curdeza pela galera. Mamma, Dudu, olha já eu vou fazer tudo. Gente, tô na porta, tô com o Vivi, sede, dela é cocribalo da Espanha. Какая бори, какая мне? Лаки бори, дела дуи чаршафа.
Та сте вестеме? Аки 20 лева, я ли ти кое и Фатма делала. 20 лева дала, аки чай Фатма делала, да ме оса сте. И комшика дала купишка, да е страгало си. Давай, сена мите да айди. Да да ме пяте да ме дала или ми дала. Та че ела, като че ела, така дала ми снимка, че уж пари че. Или ми даду и горе, и урге ме че енгелия. Не, ай кана ме нек снимка и кана ме кати. Я? Haydi. Masada mangyola. Haydi. Çeki böyle bir Ела да кече мана. Николешка е Дуда. Ете да се вести. Сега се вести ми дала ма 20 лева. Какали от джатата. Николешка е джата. О камер диски дай. Дала ма 20 лева. Сега се вести ми. Кака да мата. Как я дам Николешка, будто Николешка си ма. Дала ма лек чаршави. Та сте вести ме лойда ми чареса. Значи ли най-чарша ви тхло видяло слюмките от чареса по ласа? Oh,
Radu.
Моя брат, да казва нещо. А ваше. Слава да бъде на Бога, благодарим на Бога, че ето и този ден сме в този дом, защото ние бяхме майстори в този дом, мили брати и сестри. Тази къща беше една къща, която стените бяха криви, всякакви. Но благодарим на Бога, че Бог ни даде мъдрост, за да работим в тази къща и тази къща да бъде такава красива. И нека да бъде все благословена и все винаги да имат здраве, щастие и късмет в тази къща. Бъдете благословени. Амин. Аз си не иди в Джинаби. Чай де, где ходя? По шаховски чай, де шлячи. Тане и пен, да е барсалка, де е кофа с тези стиле. Де чу? Вени, не, мамо, после, вени. Де чу, пасто. Мама, рапани. Стим как е раме, бе? Чай, да, 20 лева с тези стиле. Гарачки. Парас гарачи. Да. Мерката розинка тарда 20 лева. Всичко наше си е хай, стани, найми, без любов са сайми. За тебе си умирам, Васе, вече се прибирам. Не имам ти много последа, но не е герба да се прибера. Си видя, моето момче, за тебе мерия, веганя небе. Мачка е дойшла, да ги я бариш, си я вече, че се избори. Mama,
туди. Ate doamne, ce mă! Câte ai, scapa! Câte ai, scapa! Să-ți mai ștergam. Să vărtete do-do.
бранша. Искам да ви е готино на всички бранша.
se ciodo ti primești.